Честито! Честит рожден ден, сине. Честит рожден ден! Честит рожден ден! Благодаря, брат. Благодаря на всички. Честит рожден ден, сине! Ела тук. Ела. Саша, подай нататък. Искам да ти покажа нещо. 6 месеца по-рано. Какво сте ми взели? Ти ли го измисли или заедно решихте? Очакай малко, ще видиш. Виж го, а? Хубав като кукла. Искаш ли да го поясниш? Добре. Хайде. Благодаря. Къде си, конче? Къде си? Видя ли как те излагах? Помислих, че си ми купил кон. И си казах, за какво ми е? Гледай къде караш, Тодоре! Драган Белогърлич. Музика Немanja Мусурович. Оператор Радан Попович. Власт. Сценарист Джордже Милосавлевич. Режисьор Иван Стефанович. Кой знае за тези снимки? Никой. За сега. Какво смяташ да правиш? А ти как си обясняваш това? Тя не е наранила никого. Не бих казал. Малко е взела от баща си, а? Значи това е моментът. Кой момент? Моментът, който чакаше тези години. Не съм го чакал. Страхувах се от него. И знаех, че ще дойде. Моментът, в който страдат всички невинни около теб. Добре. Прав си. Позволи ми аз да поема вината. Ти искаш да съм в затвора, нали? Ето, арестувай ме, ще призная всичко. Само остави дъщеря ми на мира. Не ти определяш правилата. Не можеш да купиш всичко. Всички тези години ми дишаш във врата, ровиш, опитваш се да ме хванеш, ето ме. Защо ме наказваш чрез дъщеря ми? Тя е на 17, още е дете. Ако няма да ме арестуваш,
Дай ми малко време и ще докажа, че е невинна. Нека да не пострада. Още едно невинно същество заради мен. Знаеш ли, казах на Лидия милион пъти да си тръгне. Да се махне от теб. Не пожела. Защото ти вярваше. А ти не я защити. Не я защитих. Виновен съм за това. И живея с тази вина през всичките тези години. Всеки ден, повярвай ми. Никола, дай ми малко време. Моля те. Имаш 2 дни. Какво правиш? Изнасям се, Душане. За Бога ти, Яна, няма нужда от това. Няма да спорим за апартамента. Не ме интересува. Повече няма да живея тук. Наех адвокат. Той е подготвил нещо. Нека твоите да го видят. Няма да ти взема галерията. Тя е твоя. Нямам намерение да ти вземам нищо. И двамата сме собственици. А фирмата? Какво? Ще ми изплатиш моя дял. Мислех си сега, когато нещата малко се успокоиха, да поговорим. Искам да останеш във фирмата. Моля. Тя ще се разраства. Трябваш ми. Искам да сме партньори по документи. Трябваше да мислиш преди да започнеш да сваляш непълнолетни. Не ме интересуваш нито ти, нито фирмата. Мила, тръгваме. Идвам и аз. Къде отиваш? С вас на погребението. Няма нужда да идваш. Не, трябва да дойда. Никъде няма да ходиш. Оставаш си вкъщи, ясно? И аз мисля, че не бива да идваш. Да остана ли с теб? Не, няма нужда. Тате, В хладилника има храна, хъпни нещо. Тръгваме. Хайде. моите съболезнования. Моите съболезнования. Оливера, много съжалявам. Моите съболезнования. Pomeni, Gospode, Otce i braću našu, usnuli u nadi na vaskrsenje, u život večni i sve upokojene u pobožnosti i veri i oprosti im svako sagrešenje, hotimično i nehotimično,
što sagrešiše rečju, delom ili mišlju i uvedi ih umesta svetla, umesta svežine, umesta odmora, odakle odbeže svaka muka, žalost i uzdisanje, gde gledanje lica Tvoga veseli sve od veka svete Tvoje, daruj im carstvo Tvoje i učešće u večnim Tvojim dobrima i naslađivanje u Tvom blaženom i beskonačnom životu, jer si Ti život i vaskrsenje i pokoj usnulih slugu Tvojih, Hriste, Bože naš, i Tebi slavu zašiljamo sa bespočetnim Tvojim Otcem i presvetim i blagim i životvornim Tvojim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Тук съм. Владане, С теб те първа ще говорим. Радмила, моля те, изчакай ме в колата. Предполагам, че знаеш. Мила ми разказа всичко. знам, каза ми. Нещастен случай. Да. Нещастен случай. Владан, Исках просто да защитя Мила. благодаря ти, сине. Благодаря ти, братко. Ако ти трябва нещо, знаеш, насреща съм. Няма нужда. Ще се справя сам. Благодаря ви, че дойдохте. Владане, бих искал да изясним нещо. Надявам се това да си остане между нас. Не искам животът на Мила да бъде съсипан. Кой още знае за това, бата? За бата не трябва да се притесняваш. Имаш късмет. С малкия балабан умря и твоята тайна. Не се тревожи, никой няма да разбере. Чакай, значи... Приемаш предложението ми. Да. Документите се подготвят. А Коста? И той прие. Само че мисля, че трябва да му дадем няколко дни да се съвземе и ще приключим всичко. Разбира се. Радвам се, че се разбрахме. Докторе, Да, кажете. извинете, не исках да ви изплаша. Аз съм приятел на семейство Балабан. Състоянието на Тодор беше стабилно. Какво се случи? Ами, тялото на Тодор е претърпяло голям стрес. Беше по-добре, но никога не се знае. Това е. Да... бяхте казали, че ще го пуснете да си тръгне. Не ви ли се струва изненадващо така? Не знам кой сте и трябва да тръгвам. Имах дълго дежурство. Какво ще кажете да ви закарам до вкъщи? Защо го пусна да влезе? Не знам за какво говорите. Моля ви, пуснете ме. Видя го как влиза с теб.
Какво му даде? Защо го защитаваш? Той заплаши, че ще убие сина ми, ако не го пусна в стаята на Тодор. Ясно. Ето, че може, докторе. Добре, Никола, ясно. До утре вечер. Благодаря ти. Още веднъж. Коста. Ладане. Трябва да се видим. Важно е. Извиня ме, Коста. Нямаше да те безпокоя, ако не беше толкова важно. Седни. Преди време аз ти повярвах. Моля те, сега и ти да повярваш на мен. Не разбирам за какво говориш. Говоря за Душан Тадин. Той е бил унази вечер с твоя син Тодор на понтона. Сбили са се. Там е била и дъщеря ми, Мила. По-късно човек на Тадин е закарал Мила вкъщи другирана. Понтонът е изгорял. Какво е станало след това, не знам. Това научих снощи. И това не е всичко. Тадин е пратил свой човек при сина ти в болницата. Как така е пратил? Не разбирам какво искаш да кажеш. Искам да ти кажа, че Душан Тадин е убил сина ти Тодор. Пратил е свой човек в болницата, който се е погрижил синът ти никога повече да не се събуди и да не ти разкаже какво се е случило на понтона. Моите хора имат свидетел. Говори. Какво правиш тук? Сестрата ми каза, че си тук от снощи. И изобщо не си спал. Виж, сине, знам, че ти е тежко.
И на мен ми е тежко. И тази болка няма да изчезне. Но не бъди гневен. След гнева не остава нищо. И сега какво? Всичко се замита. С това е приключено. И на него не му изнася да намесва Мила. Къде е срещата? Сигма. Какво? Те искат да продължат този бизнес. Наистина не мислиш, че Симонович е приел Мила и теб? Няма друг избор. И е наясно, че Мила скоро ще е пълнолетна. Малко ми е трудно да го повярвам. И на мен. Но явно е така. Искам да дойда с теб. Няма нужда, а и ще изглежда странно. Винаги ходя сам. Добре, но мисля, че ти трябва защита. Какво правиш? Какво ти става? Не дей, прибери го. Шегуваш ли се? Дори не знам как се използва. Ще те науча. Не се притеснявай. Всичко е наред. Аз с Владан вече съм се разбрал. Хайде. Хайде. Никой няма да посмее да ни пипне. Договорът наред ли е? Да. До последния детайл. Благодаря. Приятен ден. Стана точно както каза. Всичко е наред. Не можеше да бъде по друг начин. Да. Ако на Коста му е удобно подписването да е утре в 12. Може. А какво иска за днес? Мисля, че трябва да отидем. Иска да ни покаже някакъв терен. Нещо ще строи за по-малкия си син. Сега за него се грижи. Човекът преживя трагедия. В тежко състояние. Мисля, че няма да е лошо преди утрешното подписване да се видим с него. Държи на такива неща. И няма да ни отнеме много време. Душане, къде си? Как ти изглежда Коста? А ти как мислиш? Всичко отиде твърде далеч. Не трябваше да става така. Мамка му, какъв инат си! Какво ще строи тук по дяволите? Не знам. Само да приключим с това.
Владане, какво става? Коста! Владане! Владане, моля те! Моля те, обясни му, това беше нещастен случай, кълна се! Владане, моля те! Владане, и ти ли мислиш, че беше нещастен случай? Прав беше. Различни сме. Нашето поколение израсна в беззаконие. Правили сме какво ли не. Газихме през трупове. Забогатяхме от чуждото нещастие. Станахме най-големите отрепки. Но дори и такива, никога не сме посягали на семейството. Особено на деца. Не съм. Не, Коста. Не беше нещастен случай. Владане! Владане, помогни ми! Моля те! Първото ми впечатление никога не ме е лъгало. Още в началото усетих, че в теб нещо не е наред. Но не можех дори да предположа, че си такава гад. Коста, кълна се, ще ти обясня всичко. Беше пиянски скандал. Алкохолът се запали на сала. Нямах никакво лошо намерение. Коста, повярвай ми! Той ме нападна, удари ме. Удари ме, не искаше да се успокои, трябваше да го спра, да го укрутя. Не беше нарочно. Виж, за това може и да ти повярвам. И това, което е станало на сала, бих могъл да ти го простя. Но това, че си го убил в болницата, това няма да ти простя. Не искам. Не съм, Коста. Не съм. Моля те, не дей. Коста, моля те. Не дей, моля те. Моля те. Не. Не дейте. Не. Коста! Моля те. Коста! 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 Моля те! Помощ! Помощ! Коста! Коста, моля те! Моля те! Помощ! Моите хора търсят неговия човек. Не се тревожи, ще го намерят. Божович има снимка от сала. Опитах се да му обясня, че Мила също е жертва, но иска да я арестува. Приятеля, едно дете загина. Няма да позволим да пострада и второ. Какво искаш да направя? Някой трябва да влезе в затвора.
Не задълго. Ще го извадим. Някой от твоите. Маня, Не тя, аз. моля те. Не. Длъжник съм ти. Аз ще го направя. Добър вечер, Никола. Може ли да влезем? Аз не съм убиец. Всеки баща би направил същото за детето си. Симонович, оговорката беше Тадин да се обади до 2 дни, а не да го убиете. Не замесвайте Владан. Той няма нищо общо. Знаех за вашата оговорка, но просто трябваше да го направя. Само така мога да намеря покой. Няма да го намерите, ако аз не ви кажа къде е. Какво искаш ти, Балабан? Забравете Сала. Ще имате моето самопризнание и ще ви кажа къде се намира тялото на Тадин. В замяна искам да унищожите тези снимки и да пощадите Мила Симонович. Вече загубих едно дете. И не искам това да се случи на никого. В замяна наказанието ви ще бъде отменено. Никола, моля те, пощади Мила. Готов съм да ме арестуваш. Добре, добре. Добре. Моля ви само да ми позволите да се сбогувам с семейството си. Добре, бъдете в участък. Тази вечер. Благодаря ви. Благодаря ти, Никола. Симонович. Атомович, Бранкович. Какво правим с тях? За това не знам нищо. Вече ти казах. Наред ли е всичко? Скоро полицията ще дойде за мен. Колко време имаме? Имаме цялото време на този свят. Признах за убийството. Какво си признал? Че съм убил Душан Тадин. Симонович ли те убеди? Не. Никой не ме е убеждавал. Аз реших. Трябваше да го направя. Аз ще се предам. Ще кажа, че съм го убила. Не, Маня! Вече загубих Тодор. Не искам да загуби и теб. Само едно те моля. Обещай ми, че ще опазиш семейството. Няма да имам покой, ако не ми обещаеш. Добре. Дойде ли?
Къде е Мила? Горе в стаята. Добре ли си? Добре съм. Случило ли се е нещо? Всичко е наред. Как си? Не знам. Добре съм. Влез вътре, трябва да поговорим. Да си изпуша цигарата. Не влизай веднага. Седни. Първо, трябва да разбереш, че все още си дете. Тате, Не ме прекъсвай. Второ, в цялата тази история ти си била ужасно манипулирана. Ти всъщност си жертва. вече ти казах. Душан е интересен човек и не очаквам да го разбереш. Душан Тадин е мъртъв. Какво говориш? Мъртъв е. Коста Балабан разбра всичко. Спокойно, Мила, спокойно. Душан Тадин е болен човек. Психопат. Убит ли е? Психопат, който... Убит ли е? Психопат, който манипулираше хората. Питам те, убит ли е? Той е убиец, Мила. Ти си го убил. Какво говориш? Ти ли го уби? Ти си чудовище, ти си психопат! Не говори така с мен! Душан Тадин е маняк и убиец. Не съм го убил аз. Но ако можех, с голи ръце щях да го удуша. До края на живота си няма да си простя, че не го ликвидирах аз. Нямаш представа какво съм направил и на какво съм способен заради теб. Но няма значение. Ти си едно разглезено дете, което стана причина за смъртта на двама души. Двама души са мъртви заради теб. Край с това. Повече няма да го търпя. Утре заминаваш за Цюрих и няма да се връщаш. Ако ти не знаеш какво да правиш с живота си, аз знам.
Мила, ще ти помогна. Само се успокой. Ще ти се обадя утре.